Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Първият ни гост днес е Десислава Танева, министър на земеделието. Здравейте! Здравейте, добър ден и на всички зрители. Ще се кандидатирате ли отново за депутат? Ще водите ли листа в Сливен? Все още тече процедурата по номинации и определяне на листите. Аз в политически план съм областен председател на политическа партия ГЕРБ в Сливен. Номинационната ни процедура е на приключване. Чакаме решение от изпълнителна комисия. И така, ако ми позволите, съвсем накратко да кажа как ръководството на ГЕРБ в Сливен реши да направи тези номинации. Чрез анонимна анкета близо 3000 граждани на община Сливен дадоха своята оценка в анонимна анкета и предложение за кандидати за народни представители. Вярно е, че аз бях една от тези, които събра най-много номинации. И вие сте от 2009-та в активната политика. Да, съобразихме се изцяло с волята на нашите граждани, които участваха в тази анкета. Изключихме действащите общински съветници от тези номинации и ръководството, които вече са били кандидати за това, и потърсихме хората, които са номинирани, поканихме ги и сме предложили на изпълнителната комисия тези кандидати. Очакваме решение. Казвате, че още върват тези номинации, чакате одобрение и решение, обаче да. Не ви ли притеснява, че има 8 дни до началото на кампанията, вашите опоненти вече си обявиха и гражданската квота, знаеме в различните градове къде е, кой ще води листи. Не се ли бавите много? За Сливен близо 40% от кандидатите в нашата листа са гражданска квота. Има представител и на СДС, номиниран нашия партньор, това е Пламен Крумов. Ще ни кажете ли? Да, Пламен Крумов от коалиционния партньор също е предложен в нашата листа за Сливен, както и сега действащите депутати, пак казвам, другите са съвсем нови лица, които хората поискаха. Да, аз не за друго попитах, не се ли бавите много, защото си спомняме, че в последния момент, например, обявихте, когато беше президентските избори, в последния момент обявихте госпожа Цачева. Обаче видяхме резултата какъв беше. Това бавене буди подозрение в аудиторията, да не би пък, защото за първи път се явявате с коалиционен партньор на изборите, да не би да върват някакви тежки пазарлъци между особици. Не, в никакъв случай. Първо, наистина има още време. Второ, пак казвам, ето за Сливен, процеса по предложение и номинация приключил. Да направиш анкета анонимна с 3000 участващи в нея, не става за ден-два. Тоест при нас организацията си върви така, както смятам, че следва да бъде. Не смятам, че сме в закъснение. Освен това, смея да твърдя, аз наистина, вие правилно казахте, от 2009 година съм това като малко по-късно нося отговорността за областен председател на Сливен. Тоест управлението на този изборен процес за Сливен винаги е бил моя отговорност. Винаги до сега, във всички избори, изпълнителната комисия се е съобразявала с това, което организацията в Сливен е предлагала и искала. За първи път го правим с такава анонимна анкета, в която участваха близо 3000 човека. Има ли напрежение в ГЕРБ? Вчера ваш депутат ви напусна, Владислав Николов. Той избра Цветанов пред вас. Притеснявате ли се, че може да не е последния и единствен, както се казва сега? Не, нямам притеснение. В всеки случай, в живота, всеки човек избира начина, по който да го живее. И всеки следва някакви морални принципи, ценности, които носи. Аз мога да говоря за себе си, че ГЕРБ е първата и единствената партия, в която бих била. Това е въпрос на лични принципи. Така че всеки избира пътя си. Няма напрежение категорично, освен вероятно обичайната суматоха около листите. В Сливен няма такава. Напротив, много млади хора поканихме и аз им благодаря за това, че те приеха това предизвикателство, включително и като някаква емоция, ще участват за първи път в такава кампания, тези, които, разбира се, бъдат определени от изпълнителната комисия. Няма напрежение, всеки си избира пътя, който следва и в политически план.
и всеки се събира после дивидентите от това, включително и политически. Като говорите за принципи и политически дивиденти, няма как обаче да не попитаме какви ще са принципите и какви политически дивиденти ще търсите при евентуален партньор, защото социологите казват, че ще бъде много трудно съставянето на кабинет. При всички положения ще бъде коалиционен и вероятно тежки преговори. Към момента всички казват не с ГЕРБ. Глас народен, глас Божи. На 5 април ще може да разсъждаваме върху това. Ама, глас народен, глас Божи. Ама това означава ли, че за вас няма никакви червени линии и всички са възможни за разговори? Това казвам, за да водим този разговор и той да не е напразно, трябва народа да си е казал думата. Всичко останало са безкрайните политически анализи, които предстои да слушаме от всеки информационен канал. На който му е интересно, ще ги слуша. Лично аз, така следвайки опита си от всички предизборни кампании, откровенно мога да кажа, че най-загубеното време, което е за всеки слушател или зрител, е предизборното. На следващия министър на земеделието, добре ли ще му е? 1 милиард се отваря сега програма, средства, които ще бъдат разпределени по програма за развитие на селските райони. Ще се усвоява или ще се инвестира? Искам да кажа, че на който и да е следващия министър, да е жив и здрав, няма как да му бъде лесно. Защо? С толкова много пари. Всички ще са доволни. Така изглежда. Напротив, никой не е доволен. Поради много причини. Парите не са достатъчни спрямо инвестиционните намерения и вече проектната готовност на земеделските производители. Те сами по себе си израснаха много от 2007 година насам. И ако в първите години ние казвахме да не загубим пари, как да ги освоим, сега въпросът е съвсем друг. Те са крайно недостатъчни. Само няколко цифри мога да кажа. Това в сектора е известно. Удовлетвореността в най-интересните приеми 4.1, 4.2 е в рамките на под 50% от тези, които са кандидатствали. Някои сектори, като зърнопроизводството, в целия настоящ програмен период изобщо не ползваха средства по тези инвестиционни мерки. Да, сега предстои отваряне на приеми. Не са ползвали, защото не са, извинявайте, не са класирали. Тоест не могат, не знаят и не умеят как българските производители да стигнат до тези пари или... Не, в никакъв случай. Те са най-конкурентно способните. Това е друга тема. Разбира се, просто това, че в политиките за управление в земеделието се дава предимство на биологичните производители, плодове, зеленчуци и животни, те просто не могат да вземат съответните точки, за да се класират. Напротив, те, бих казала, са най-устойчиви и най-конкурентно способни, независимо и от аномалите, които бяха миналата година. Да, както сме говорили с бранша, комуникирали постоянно, ние изпълняваме ангажиментите, предстои прием по 4.1 и 4.2, най-интересните приеми за инвестиции на земеделските производители, с близо 500 милиона евро, тематичната работна група за това, комитета по наблюдение приключи работа на 19 февруари с критериите, предстои процедурата по нотификация в комисията, насоките и се надявам, че в края на март месец, началото на април месец ще могат да бъдат отворени тези приеми. По годишната програма ще предстоят приеми и по 6.1 и 6.3. Това са другите две мерки, които се радват на голям интерес. Извън това, ние си следваме графиците за плащания. Днес след обед преведохме de minimis на животновъдите за около 20 милиона лева, малко над 12 500 животновъда. В понеделник утре ще е издадена заповедта, в понеделник ще изплатим около 90 милиона лева, обвързана подкрепа за плодове и зеленчуци, като вследствие на мерките, които предприехме миналата година, а именно да се възползваме от възможностите, които комисията предостави за прехвърляне на средства, ставките по отделните направления в обвързаната подкрепа ще са увеличени от близо 7 до 54%. Като най-високото увеличение на ставките е при картофите, лука и чесъна. Те
тези производители, които са авторизирани, ще получат 54% по-висока ставка на декар, отколкото миналата година. 6% е при другите плодове, там влизат само сливите и десертното грозде. 20% увеличението е при основните плодове, а средно между 40 и 50% е в останалите зеленчуци. Тези 90 милиона лева в понеделник ще бъдат наредени, във вторник на 2 март на тютюнопроизводителите ще бъде разплатена тяхната национална от преходна помощ, около 72 милиона лева. Всички тези действия се така се знаят, те са комуникирани с съответните браншови организации. Изпълняваме си графика за плащания, както и наистина много така оперативна работа има по повод изпълнението ни на ангажимента за отварянето на приемите по 4.1 и 4.2. Той е и по повод на това, че средствата от 202 милиона евро, които страната ни получи по Next Generation в програмата за развитие на селските райони, има срокове за договаряне, които държавата трябва да ги изпълни, без значение кой е в мандат и управление. И всички ние, които не се занимаваме с земеделие в България, слушайки как току-що, както се казва, разхвърляхте толкова милиони на сами ни там. Те ги знаят. Да, да, те ги знаят. Да. Разбира се, затова тактично и слушах, защото наистина това е важна информация, това, която съобщавате, да. И за тях изключително, да, важно това, което казвате. Обаче за всички нас останалите остава въпроса, защо след като има такива средства в земеделието, ние продължаваме да се храним с чужди плодове и зеленчуци, които иначе са традиционни за България и за българския производител. Нали, прословутия китайски чесън, полския, как беше, полската ябълка, чуждия домат. Защо? Защо? Сега искам да кажа, че за традиционните български плодове и зеленчуци в различните категории, там където българският земеделски производител може да бъде конкурентоспособен, ние имаме така един устойчив ръст. Само бих дала за пример черешата. Ние консумираме от това, което произвеждаме, не повече от една трета. Останалото се изнася. Ние сме на общ пазар в Европейския съюз. Добре, защо не сме конкурентно способни? Защо трябва българското да е по-скъпо чуждото? Сега вие ще ми кажете, ама техните субсидии на европейските стопани са по-големи. До кога с това обяснение? Вижте сега, въпроса няма еднозначен отговор. Това е вярно, че субсидиите на другите европейски производители, на особено по-старите страни членки, са по-високи. Говорим тук за директните плащания. Но не всички, способни ли сме, да или не? Но не всички прилагат пък обвързаната подкрепа. По-скоро бих отговорила така, че ключът към решаването на тази тема не е само в субсидиите, а в начина, по който произвеждаме, стремежа на всеки един предприемач да бъде по-конкурентно способен. Безспорно има какво да се наваксва и в директното подпомагане, защото само там остават разликите. Въпреки това, особено за миналата година, използвайки целият възможен допълнителен инструментариум за някои от категориите плодове и зеленчуци, дадохме едно от най-добрите подпомагания като цяло в общността. Но въпреки това си остават и отворени въпроси и проблеми на браншове. Но все пак тенденцията е да увеличаваме българското производство. И това не може да стане от днес за утре, защото ако щете, дори тези, които произвеждат или започнат с това производство, имат път, който трябва да извървят, за да може от декар да произведат толкова, колкото техните конкуренти в старите страни членки. Секунди имаме, защото времето за разговор ни изтече, но ми стана любопитно за това дали българското стопанство ще спечели какво от излизането на Великобритания от Съюза. Аз смятам, че всички данни, ние ги имаме примерно за тези 4 години, включително и инвестициите в сектора. За тези 4 години те са 5,5 милиарда. Като, нека да кажа, още една любопитна свършваме. Програмата за развитие за селските райони, която е толкова коментирана, представлява едва средно 10% от всички инвестиции в аграрния отрасъл. Включително и в годината на пандемия 2020 година за трите три месечи имаме отново ръст на инвестициите в този отрасъл. Всичко това говори, че отрасълът ще се развива
във възходящ тренд. И аз вярвам в това. Дано, да си Слава Танева, министър на земеделието. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. И аз благодаря. Хубав ден на всички. Следват рекламите, а след тях разговор с Иван Нейков, бившият социален министър. Ще говорим за пенсии. Сега или по-късно темата касае всички ни. В студиото вече Иван Нейков, бивш социален министър, Балкански институт по труда и социалната политика. Здравейте! Здравейте! Сега, депутатите приеха промени в Кодекса за социалното осигуряване, които касаят вторите пенсии. Кое е важното, което всички трябва да се ориентираме, да знаем и да имат предвид? Особено тези, които сега им предстои пенсиониране или скоро ще се случи това? Значи, откъде да почнем? Да покажа цялата картина, да. Първо, като че ли създаваме малко грешно впечатление, че щом миналия четвъртък, при една седмица, депутатите дигнаха ръка и всичко е окей. Всъщност, това е, както се казва, началото. Защото до 30 юни тази година трябва да бъдат разработени и приети 14 подзаконови акта, които ще така детайлизират тази уредба, която приеха депутатите. Така че имаме още доста път да се създават правила, които хората трябва да знаят. Така че ще е една голяма наука за тези 6 месеца. Добре, но сега са първите жени, които са родени след 60-та година, които всъщност ще трябва да получат тази допълнителна пенсия. Да, след септември месец ще започнат да получават тази пенсия. И колко ще получат? Ще бъдат ли ощетени? Не, за ощетяване не могат да бъдат, те няма да бъдат ощетени, а ще получат толкова, колкото са внесли. Тоест, тук има една много голяма разлика между пенсията в НОИ в първия стълб и пенсията в втория стълб. Каква е разликата? Разликата е, че в НОИ има права, а в втория стълб има пари. Лични, живи, внесени пари от човека. И каква пенсия ще получиш от втория стълб, зависи от това какви пари са внесени там. Ще има хора, които няма да имат пари за да получават пенсия, просто защото ако имат по-малко от 900 лева, което ще означава през всички тези години малко пари са внасени, просто ще си получат тези пари. Ако имат добри осигуровки, добри вноски са правени, да, те ще получат и пожизнена пенсия, която ще получават докато, дай Боже, много години, докато са живи. Така че размера или сумата на парите, които ще получават от втория стълб, зависи от приноса. Докато в първия стълб не винаги зависи от приноса. Последния пример, ние последната година казахме 300 лева ще ви е пенсията, ама няма никакво значение, какво си внасял, взехме решение в парламента, 300 лева пенсия, точка по въпроса. И това започва да се пренася в съзнанието на хората, ми даже и тогава и от втория стълб да ни дадат повече, защото са ни малко парите там. Няма как, там са ти лични пари, твои пари, които са толкова, колкото си внесал. Тоест, това, с което трябва да свикнем всички, е, че втория стълб и втората пенсия зависи изцяло от самите нас. 100%. И ние сме 100%. Активните в този случай. 100%. Знаете ли кое ме притеснява? Кое? Дано не съм прав, но има данни, че огромен брой хора, твърди се, че над 70% от хората, които се осигуряват във втория стълб, т.е. родените след 31 декември 59 година, не знаят в кой пенсионен фонд са им парите. Да, защото обикновено това се прави по служебен път, нали така? Да, то се прави по служебен път, когато не направиш избор. Да, когато ти имаш право да направиш избор, кажеш тука. И съгласете се, че 2001-2002 година, когато това се създаде, нямаш и кой знае каква разяснителна кампания, която да ни се обясни всъщност. Нали така? Сигурно има много аргументи, но не е нормално. Да не знам мои пари къде са. Същина дума, внасям в някоя банка, но коя банка беше, не помня, ми ще тръгна по банките и търся пари. Когато ви попитах дали ще има някой, който кой какво ще загуби, кой какво ще спечели, имах предвид мнения, които се чуват сега на ваши колеги експерти в тази област, включително и това, че възможно е след 2021 две пенсии да правят по-малко от една. Нали? Малко сложно, може би, за публиката, ако може да ни го обясните, има ли наистина такъв риск. И защо за повечето ваши колеги се казва, че има разминаване между очакваната сума за втора пенсия и това, което на практика ще получат. Значи, първо по отношение на размера на пенсията. Бяха създадени наистина много добри гаранции за парите на хората. В смисъл, всеки месец
човек, който е роден след 31 декември 59 година, всеки месец, когато работи, разбира се, някаква вноска влиза. Отначало беше 2%, после стана 3%, последните няколко години е 5%. А трябваше да е 7%. Трябваше да се трупа там. Но когато ти е била ниска заплата и малка вноската, няма как да са натрупали много пари. Но тези пари, докато са в самия фонд, пенсионен фонд, те се управляват, те се инвестират от пенсионно-осигурителното дружество. В резултат на тези инвестиции парите нарастват. Да, имаше няколко критични години, когато имаше финансовите кризи и така нататък, когато капиталовите пазари пострадаха много, тогава имаше спад на размера на инвестираните пари в резултат на инвестицията. Но беше прието решение, че ако по някаква причина, поради лошо управление, поради кризи, парите ти, които си инвестирал във втория стълб, паднат в резултат на управлението под номиналната стойност, под брутния размер. Внесъл съм 1000 лева. Общо съм внесъл 1000 лева. Така са ги управлявали, че са ми станали 800 лева. Тогава пенсионните фондове са длъжни, това го има записано в закона, да извадят собствени пари и да ми дадат поне 1000 лева. Тоест, аз ако 1000 лева за 20 години съм внесла, не мога да получа по-малко 1000 лева. В никакъв случай. Така че това беше едната гаранция за парите. Второ, това, което казваха хората, ами как две пенсии по-малко от една. Значи, откъде тръгна проблема? При няколко години беше взето едно решение, което много от експертите казаха, че е грешно. Не несправедливост, ставете справедливостта, че е грешно решение, което предвиждаше, че ако останеш във втория стълб и не си прехвърлиш парите в първия стълб, тогава първия стълб пенсията ти отново ще бъде намалена с 20%. И хората почнаха да смятат, това е огромно намаление и ще се губи. Всъщност, корекцията, която вече беше направена, и тя е правилната корекция, че сега максималният размер, който ще бъде редуцирана или намалена пенсията в първия стълб, защото ще получаваш пенсия от втория стълб, а това намаляване идва от той, че част от вноската ти от първия стълб отиде във втория стълб, за да не се увеличава общата вноска, вече намаляването ще бъде само 9% на пенсията в втория стълб. И тук това променя много сериозно, променя отговора на въпроса, кое е повече, една или две пенсии. И тъй като нямате и време и в преданието, естествено, ако им позволите, аз да изпреваря въпроса и да кажа как хората да правят избора. Да. Първо в закона сега беше предвидено едно задължение, много важно задължение за пенсионните фондове. Те самите го предложиха, го искаха, да има изключително подробна информация от пенсионния фонд към всеки човек, който тази година почва да получава пенсия от втория стълб, каква пенсия ще получи, колко пари има там, какви са продуктите, защото може да получава пенсия, може да ги вземе на няколко пъти разсрочено или може еднократно, в зависимост от парите, които са там. И тази информация трябва да стигне до хората преди да вземат решението. И те са длъжни и ще го направят. Сега, целият проблем е, че законът това не се написа за НОИ. Защото НОИ също трябва да даде информация на хората. Ако си прехвърля парите, какво ще стане с пенсията? Ако не ги прехвърля от първия стълб, какво ще стане с пенсията ни? И сега, моят съвет, моето предложение е, ако си около минималната пенсия, на минимална и малко над минималната, остави си парите във втория стълб, защото прехвърлянето им в първия стълб няма да ти увеличи пенсията. Ако си в максималните пенсии и около максималните пенсии, също си остави парите във втория стълб, защото ако ги прехвърлиш в първия стълб, имаш лимит в първия стълб и няма как да ти дадат повече, отколкото е лимита. Тоест, нямаш интерес. Хората, които трябва да направят преценката, са хората, които ще получават между тези две граници, между ниските и малко и високите. Те трябва да получат информация, за да седнат с молива и да кажат, по-интересно ли ми е, Въпрос обаче вече на личен избор и сметка. Личен, абсолютно личен избор. Добре, много ви благодаря. Надявам се да сме били полезни на всичките ни зрители. Иван Найков, бивш социален министър, така се разделяме. Останете с БНТ.